Да, защото днеска особен ден. Виж какъв е залезът е скътал в коситите земно, пурпурът. Пурпурът на любовта. Он е 8 см нещо рефрактор. Да. Шайзе Минели. Къде си там рускос красавица или която и да си там с черно? Брюнетка и ямбулка. Представяш колко ужасно да кажеш. Не се появява в ролята на фимейл Караконджо. Той по-ужасно от травестът. Женски Караконджо. Той по-ужасно от ламя, бе. Женска ламя, нали такова? Какво ще се представиш? На женски Караконджо, батко, каквото и нещо. За ямбулски мозък. Шит. Разлика. Елху. Стралджено. It's Полград. Болярово.